приятели! Трите в едно върви много добре с прясно мляко. Пробвайте и видите, това е 3 в едно с прясно мляко. Трите в едно да не е чак толкова хубаво, както настроено в прясно мляко. Това 3 в едно се го направи в тази чаша с прясно мляко. Сложих малко и суха кафе сметана и сега е готино. Както виждате. 3 в едно с прясно мляко. Много е готино. Пробвайте. И ще бъдете възхитени. 3 в едно с прясно мляко. Пробвайте, приятели. Това е то.